Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм авторът на идеята за промяна на политическата система ДОИП. Гласът ми може да звучи странно, защото е електронно променен. Обръщам се към вас чрез интернет видеопослание, защото в медиите има цензура спрямо ДОИП. Такава цензура, каквато имаше и спрямо Атака преди време, а вероятно и още има. До сега нито една медия не изрази желание да отрази тази тема вече няколко години. Не само медиите, но и в интернет има много сериозна цензура. Редица сайтове поддържат фашистка цензура, нямаща нищо общо с демокрацията и заглушават свободното слово. По-нататък ще спомена и кои са тези сайтове и защо те се плашат от всичко, което има за цел да подобри положението в страната. Всички вие ежедневно се сблъсквате с проблеми, които в крайна сметка са породени не от друго, а от лошата политическа система. Вие нормално не искате да се занимавате и мислите за политика, но също трябва да знаете, че ако не го правите, политиката рано или късно се занимава с вас, като понижава жизнения ви стандарт, не позволява той да се подобри, прави живота ви труден и черен. Вие дори не осъзнавате колко много ползи сте пропуснали. Неща, които биха могли да ви се случат, ако политическата ситуация не беше такава. Мнозина от вас повярваха на новопоявили се партии като Атака и други. Но реалистите виждат, че нещата няма да се променят към по-добро скоро. Още преди няколко години, преди появяването на Атака, аз създадох идеята ДОИП. Това е съкращение от демократично оптимизиране на избирателния процес или допълнително ограничаване на избирателни права. Аз твърдя, че това е промяната, от която се нуждае нашата страна и се подписвам под това. Хората, които ме познават, знаят, че когато казвам нещо, то е достатъчно проверено и надежно. Това беше промяната, която трябваше да се състои, но за съжаление нямаше кой политическа сила, която да я прокара. Аз много разчитах на демократите, но те не проявиха нужната честност и коректност, за да признаят, че тази система е демократична и изключително добра. Напротив, те приложиха фашистка цензура спрямо нея, като обвиниха нейния автор за собствените си фашистки разбирания, като тук имам предвид именно цензурата, която те приложиха. Какво е демокрацията? Преди всичко това е свобода на словото. Когато има ограничение на свободата на словото, няма демокрация. В момента по фашистки начин се цензурира спасителното решение за нашата страна. В какво се състои идеята? Идеята е да се промени избирателната система, така че неграмотните и възрастните хора, пенсионерите над 60 години да не гласуват. Това е възможно, лесно изпълнимо и демократично. Подобни мерки са прилагани в други страни с голям успех. Малко по малко нашите усилия дадоха известни резултати. В парламента беше внесен проектозакон от ВМРО за ограничаване гласуването на неграмотните. Това е едното, което трябва да се направи. Другото, което също е много важно, е ограничението по максимална възраст. На тези от вас, които ще побързат да кажат, че това не е демократично, ще напомня, че ограничение по минимална възраст има и в момента. Ако сте под 18 години, вие нямате право на глас, изразявано самостоятелно или чрез родител, независимо, че сте жив човек. Това е нарушаване на вашите права. Но въпреки това демокрацията го допуска във всички страни. Освен това има бариера за влизане в парламента, която отрязва вота на стотици хиляди избиратели. Също така има и ограничения по местоживеене. Всичко това, уважаеми зрители, е ограничаване на избирателните права, съкратено ОИП. Демокрацията допуска ОИП и това е, което и аз предлагам. Запомнете колко важно е това и за в бъдеще гласувайте само за партии, които предлагат гореспоменатите две ограничения да бъдат въведени. Вие знаете, че това засяга вашия живот и вие сте тези, които определят как той да се развие, а не политиците, които ви го провалиха и ви лъгаха вече почти 20 години. Всякакви коментари и въпроси, които имате по тази тема, може да отправяте към мен в политическата секция на форума на сайта 1.info. Едно се изписва с букви. Лесно се помни. 1.info, а аз съм в ник Global Admin. Лесно ще ме намерите. Аз търся съмишленици за евентуално основаване на нова партия, която да има за цел да прокара ДОИП. Това, както разбрахте, е изключително важно. А от вас иска да научите тази абревиатура и все по-често да задавате въпроси към политиците, кога ще въведат ДОИП. Всички медии, които пожелаят да публикуват текста или самото видеообращение, или част от тях, може да не искат разрешение от мен. Да го направят. Така те ще помогнат на себе си и на всички. Довиждане, до нови срещи!